Какво е значението на поезията в епохата на Водолея? Според поетесата и музикант Даниела Маринова, поезията е реалното отражение на действителността, в която живеем. Според обществото на живите, а не на мъртвите поети, поезията и любовта са двата бряга на една и съща река. Даниела Маринова е завършила консерваторията в Пловдив. Преди това музикално училище със специалност пиано. Но така се случва, че в живота ѝ идва второто изкуство – поезията, като има издадени 5 поетични книги. В момента работи като музикант и поетеса на свободна практика, съчетавайки музиката и словото. Здравейте, госпожо Маринова, и добре дошла в предаването Епохата на Водолея. За мен е чест, тъй като днес с вас ще си говорим за поезията, за музиката и какво е мястото на поезията в съвременното общество. С огромна радост гостувам на предаването, защото ми допадна шапката и заглавието или формулировката, както искате го разбирайте, Епохата на Водолея. Поезията е едно реално отражение на действителността, в която живеем. Стига да си повдигнем малко главичката нагоре от чинията, от ножа, от вилицата, от бита, защото поезията е навсякъде между нас. Поезия е това, с което сте облечен в момента хармонично. Поезия е този свещник на пианото, който отразява епохата, в която е правено. Поезия е, да не говорим, че небето говори със своите метафори, или пък шепота на листата, които са на Моцартова музика, стига да имаме, отново казвам, сетивата, за да ги усетим. Поезия е слънчогледа, поезия е един красив разговор между любени хора. Поезия са лебедите в езерото и така нататък. Няма да ми стигне времето да изреждам колко много поезия има между нас и колко ние се нуждаеме от този дух на поезията, защото в крайна сметка прозата и бита биха ни унищожили, ако се вторачвахме само в нея. Затова поезията мисля, че е извечна. От времето на Омир, от времето на Шекспир, ако щете, защото това е един грамаден поет, който е емблема на поезията, дори в прозата, облечена в поетичния му стих. Също така бих добавила за мене също какво е друго понятието поезия. Това е един танц на чувства, облечен в изящни думи. Поезия, поезия, поезия. Тя е толкова много възпята и в какво ли не, и в класиката, и в поп-музиката, и в живописта. Каква е обаче вашата оценка като общество в България? До каква степен сме разгърнали тази сензитивност към поезията? Ами мисля, че ние разгръщаме без да осъзнаваме. Защото тя е в нас поезията. Просто времето е такова, че не можем до край да я отразим. Не можем да отразим себе си, защото бита битува. Защото той царува бита. Защото нещата се сведе не само до консумативност на нещата, а поезията е тази, която всъщност ни храни. Убедена съм, че много скоро ще дойде времето, в което поезията ще бъде учебник. Поезията ще бъде школа за начинаещи как да възприемаме живота, как да се любуваме на живота, какви отношения да имаме помежду си от най-ранна детска възраст. Съм убедена, че това ще стане. Госпожо Маринова, казахте, че поезията може да бъде учебник. Това означава учебник за любов, за мъдрост. За какво още? Учебник и за прохождащи. Всичко това и учебник за прохождащи в живота. Поезията учи, поезията дава. Всяка една стъпка, която в живота последва, ние можем да я усетим в поезията, но поднесена по един по-красив начин, който би ни направил по-добри и по-мъдри, и по-знаещи, и по-чувстващи. Затова съм убедена, че поезията, тя е тази, която ще поддържа и духа. Няма как това да не е в симбиоза, защото поетичният дух е много мощен, а той ще дава и отражение и във всяко една друга посока в живота, така че тя е дух и тя е много сериозен. Която и от поредицата поетични книги на Даниела Маринова разгърнем, тя ще пренесе съзнанието ни в нивата на духовната сензитивност, където мисълта и словото са
едно проектирано цяло, а струните на астрала започват да звучат със своята мелодия. Какви са струните от астрала, подобни на тоновете, които има едно пиано или? Ими с много повече обертонове. Много повече отражение имат струните от астрала, докато тук има рамка в пианото, докато тези струни са още по-божествени, още по-наситени с обертонове. Както казах, това са допълнително звучаване на тона и обертон с акустична насоченост и с акустично звучение, така че много по-мощни са, бих казал, струните острова. И те се разпръскат, много повече вълните се разпръскват. Елимит ангелска музика. Може да се каже, че и ангелска музика с такива струни обаче. Ангелска музика, която ни насочва към отново учението на учителя Петър Дънов. Да, пане, ритмията, ако визираме и ангелската музика, която напоследък е много популярна. Да, това е с цел за хармонизиране на душата и духа. Това е една прекрасна също школа на учителя Петър Дънов, която в цял свят е вече много разпространена, пане, ритмията. Тя е точно с тази задача да се укрепи духа, да се посрещне изгрева с любов, с цялата тая доброта и нежност, която Вселената ни дава, ние просто трябва да я отразим. И всичко това в една такава връзка смятам, че би могло да донесе много повече радост и за ангелите, които ни помагат, и за нас самите, които все повече стъпваме здраво на Земята. Всъщност виждаме, че земният живот е много кратък и много малък. И то е един отрязък от време, в който ни трябва наистина да случим много неща за едно кратко време. И в този смисъл се ми хрумна едно много хубаво четиристише на една моя приятелка, която ми помогна в този алманах да участвам с мои стихове. Тя е и съставител, и поетеса Розалия Александрова. Това стихче смятам, че ще ви е интересно. Възторгът не е делектанско забавление. Осанна няма за скръпта. Под Божието светло озарение штурмува радостта. Откакто чух този стих и си го записах, това стана мое кредо на живот. И смятам, че радостта би могла да бъде възторгът заразна в смисъл, че тя може да поеме тези вибрации, тези божествени струни и човек да предава нататък своята радост и своя възторг, защото е много лесно да се страда. Много лесно се събират трохите на състраданието. Трудно е човек да бъде възторжен, когато му се плаче. И да усети радостта. И да усети радостта и да може да ѝ се отдаде, защото тук и сега е важно. Миналото е много важно. Класиката е много важна, на която да стъпим. Това е фундамент, без който не можем. Но когато тук и сега ние се радваме, цялата Вселена се радва. И така много повече радващи хора биха могли да имат, които надмогват възторга. Мисля, че вече е дошло времето или поне в зачатие, когато хората наистина ще започнат със смисъл да се разбират, както някога е предопределено на Земята да има и такива възможности. Дори Атлантида, знаем, че прекрасно са се съобщували по телепатичен път, по други причини те изчезват, но това не е тема на разговора ни. Така че възторга, радостта, телепатията, т.е. чувствителните хора, те ще започнат да се срещат все повече и повече, защото не можем само да страдаме на Земята. Земята е предопределена да бъде и друг полигон, не само на страданието, да можем уроците да ги учим чрез познанието, което отключваме, а не само със старата парадигма, това, което носим като страдание и изкупваме карма. Може би идва време, вече карма няма да съществува, защото ние е време вече дошло, в което поне аз вярвам в това, че сме изкупили поне националната си карма и много скоро нещата ще се променят за добро в България. Това възможно ли да се случи в епохата на Водолея по-скоро? Аз вярвам, защото има и такива предсказания, които и вие знаете и много хора вече знаят, че до 28 година трябва да се случат много неща за бързи ускорени срокови, когато младите, потенциалните, умните, знаещите и свободните се завърнат в България, тогава тласъка ще бъде огромен и тогава нещата ще се с едни много огромни темпове ще се подобрят. Много хора вярват в България, в това съм една от тях. Възможно ли обаче чистата, безкористна поезия да се пребори с опростачването,
което се тенденциозно налага като обществена норма, поведение в което и немалка част от медиите имат своя голям принос. Много трудно. Този въпрос е един, поради който аз също болея. Много трудно, защото масовата консумация на тези текстове, на тази музика е насякъде. Ви се качвате в колата и ако не си смените радиоканала, ще слушате този стил. Ако вкъщи си отворите някакъв канал музикален, основно това дефилира. Но човек трябва да спазва хигиена на сетивата си. Смятам, че ако всеки е озрял за това, да е подготвен за това, да слуша музика, която носи радост за душата, която възпитава и облагородява, т.е. класиката да не отива на някакво друго място, което е отредено в момента, т.е. опера, оперета, пардон, балет. Смятам, че не е невъзможно. Трудно е, но не е невъзможно. Крайен край ще има подмяна. Тази подмяна ще дойде с нова подмяна, с нещо по-добро. То е цикличност, то не може винаги да бъде това, което, нали, да ни опростачва, което да ни зомбира, защото телевизията е за бедни хора. Ние го знаем това. По принцип не искам да визирам нищо или да обиждам. Да, има интелектуални предавания, но по принцип човек не може да си позволи 25 лева да отиде на един хубав класически концерт или на опера или с солисти и така. Отиват избрани хора. Все още това е елитарно изкуство. Нали? Но малко по малко то ще си вземе мястото, пък дори да не го вземе масово. Не е нужно да е масово. То ще бъде в иерархията, ще си подреди там, където наистина заслужава местото да бъде на Борис Христов, на Николай Гюров, на Райна Кабаевански, колко много други българи има, които прославиха страната ни, а ние не знаем кои са те, а гласовете им звучат в Ла Скала и така, където би трябвало да бъде храм на всякъде на изкуството, където са се докосвали такива духове, защото те са големи духове. А може би и определението е, че звънят гласовете. Да, звънят и се огласят, нали, защото Вселената звучи, защото тя знае Вселената. Колко много българите сме дали за повдигане на тези вибрации. Във вашите поетични книги също така има и молитви. Да, една от молитвите е молитва за България, за таланта. И така, молитва. Моля те, Господи, за таланта. Кръстом разпънат, преследван. С главни букви друг някой се кичи, с медиите на ти. Не се отчаивай, мой малък талант. Бъди просто себе си. Продължавай нагоре, дори заглушен. Ти си Божият знак, искрица небесна. Господи, пази таланта. Аз ще добавя на България. Ще ви свиря една много популярна поп-балада с доста така добър пианистичен аранжимент. Моя път. Смятам това послание да отправя към всички, които са убедени, че трябва да извърват собственият си път. И в един момент всички тези сили, позитивни, красиви, добронамерени да се обединят и да тръгнат по един общ, божествен път. Пътя към светлината в ерата на Водолея.
демографския срив у нас, в епохата на Водолея България има своите таланти в музиката, културата, изкуствата и науката. И като че ли обединението на всички тези таланти заедно ще даде тласък на обществото в родината ни, в Европа и в света. Просто човек трябва да извърви своя път по най-достойния начин, както изпя неповторимият Франк Синатра. Така ние ще имаме... Действително века на Водолея ще се случи в добрия си вариант, а не в варианта на Big Brother, който има тотално наблюдение, господство на медии, господство на всяка камери, наследение, на следение, на изкуствен интелект. Вкарване в матрица. Да, вкарване в тази зловеща, нали, матрица, когато ти казват за всяка стъпка какво трябва да направиш, т.е. ти я си роботизираш.